приятели, аз съм Илиян Милчев Василев и днес играем една много хубава игра Sketchmania. Почваме. Аз съм Даниел Бран, нали ви казах. Предния клип нещо се бъгна и не можах да го кача. Оф, той има пръскаваце. От всякъде има пръска. Май искаш нулевия захват. Захватчето. Аха, много се тъп. Аха. Какво е? Май нещо иска да ме прибиш, бе. Аз тебе ще прибия, бе. Летящи кози, бе. Аре, бе, се, баба. Оу, не можах. Какво ми се правиш на мангал? Ей ти един суфлекс от Даниел Бран. На неговия суфлекс. Добре, ти си шефа, не ме бей, Ваца, не ме бей. Добре, оставим. Няма да ме оставиш никога. Ще ме оставиш винаги. Чули, бе, ей, маняк. Абе. Простете за натискането на копчетата. Ела. Охо. Ах ти. Ето ти. Оу, май гад. Днес. Абе, какво е? Не, явно Даниел Бран се готви. Ей, Даниел Бран, не можа! Ихано. Охо! Шимите са. Нищо няма да стане. Като знам късмета. Сега летящия козел лети. Кой пръв ще стане? Аз. Къде? Молете сега. Ето го. Нулевия захват. Предаваш ли се? Предай се, моля. Не се предаде. Добре. Тогава ще ти хареса ли това? Две, три. Победителят е Даниел Бран. Добре, приятели, това мисля да е за днес. И до скоро, до другия път. Yes! Чао!